О, играч Коста, днеска играем CS... Fuck. CS 1.6. И се извинявам, че от много отдавна не съм снимал клипове. Просто нямам никакво време. Fuck off. Fuck. И да, и сега малко ще подсъкам. Не съм много добър. Не съм много добър на CS. Да, тъй. И защо става така да нямам шибано оръжие? И как ми лаги, как ми лаги. О! Ето, нямам пак оръжие. Това е български сервер, но добре, че е български сервер. Защото значи ще да умирам всеки път. Много ми лаги нещо. Как да си оправя лага, къде отивам, аз не знам. Ама някъде отивам. Фак, пак нямам оръжие, кажи ми сега. Как става това? Добре. Окей, че се върна, когато правя проблема. И върнах се хора, оправих този проблем, обаче ми лаги. Ще ме извините, защото ми лаги. Защо убивам моя? Да, както видите, изобщо не съм добър. О май гаш! О май гаш, колко много ми лаги. Окей, поне един кил имам. Фак. Много малко живот съм. What the fuck? Като подсъкам повече те, имам предвид къде е то, бе? Като нали, играя повече и снимам, ще да позагрея и ще съм по-добър. Виж къде е бил, мама ти саща. Защо сте го толкова гамни? Той го няма вече. Окей. То снима видя. И да, ще почна да снимам и на други игри. Ще оставя линк в описанието за един... Така, и той снима клипове. Като мен не е толкова известен, както аз.
Ще има линк в описанието за неговия канал, можете да го посетите. Много добър, справя се и ме убиха. Да, ако може... фак! Ако искате, се абонирайте за него. Защото той е много добър. И са мангали тук всички. И аз съм много... фак. Баси. Окей. О, мъгъл ко става, Гледай, всеки път му бият. Ще ме бият? Да, ще снимам. Днес ще снимам на FIFA 16, може би, не знам. И ще го качам. Кажете, ако искате да снимам на FIFA 16. Ultimate Team ще е яко. О, фак! Убиха ме с бомба. С 4 кила съм. Баси. Fuck off, Има и доста хакери, има. Не очаквам и това да е хак. Как ни го взеха? Убиха ме. Да, сега може би ще спираме сега клипът. И мадафака. Баси. Това... Окей. И сега правя още един кил 2. Един-два кила ще правя и ще спирам клипа. И не става много дълъг. Един кила и два. Ще са 2 кила. Окей. Окей, тя още един. Защото направихме 3. Окей, това беше за клипът. Аз бях да програмер БГ и до скоро.